Алекс, това ми е брат Стелю. Днеска ще играем Brawl Stars. Сега ще изберем с кой герой имате. Я запишете. Колко герои имате? Да. На тази, като имаме по-късно, ще може да напишем кой ви е най-любимият герой. Малко брат ми не може да говори добре, защото той е на много малко години, на 7. Ще е първа класа. Да. Аз съм на 7,5 чак. Не съм 7,5. Наполовина съм. Не си наполовина. Не си започна на училище. Добре. И сега ще играем с някой. И брат ми се избира герой, да гледам на моя екран и да видим кой. Забрах, че има също. Лау! Аз също имам поръчение. Добре, по-бързо избирай, за да може хората да видят как играем. Айде ще избера бъс. Welcome to the screening. That's all. It's showtime. Беше паднал от Митик. Mythic Star Drop. А на мен Mythic Star Drop ми се падна. Чък, ама да го видя. Ето. Хора, 20 минути. Да, ама ето го. Чук. Time to let off some steam. Хора, сега ще играем Brawl Stars, за да видим Time to колко let off видове. some Ще steam. играем на Blue Showdown. Нокаут. Нокаут. Сменихме се на нокаут. Защото чакам да бъде нокаут. Айде да започваме. Айде. Next up, Baby. Добре. И сега записваме. Да. И сега ще гледате как играем. Да. Enjoy the show. Само то за спешка. Ого! Те барлека, бе. Аре, оп. Давай! Супера! Ето го! За тебе! Brought the pain. Добре. Super Rig. На мен ми се падна. Mythic. Добре, стига. Те не давили. Хората не гледат. Добре. Welcome to the Как ми се падна? Интернетите. Трябва да се изключим интернетите, ама трябва да ще се така. Може да записваме. Здравко! Имаме... Дай му... please. Сега ще ги разбера. Айде бе, маняк! Айде бе, патак! Айде бе, паток! Помощ! Той е от растите! Тя е много много! Здраво, тръгни!
Аз съм 17. Аз съм 7. Let's go get it. Челито. I always get my muscle. С Пиеро, защото това е 11 бала и Мусулин. Моя е Мейзи. И също има и Капър Черчил. И аз имам Капър Черчил. Хора, брат ми от когато е спечелил Про, той се бил история за него, хора. От 2 години имам Про. От една. От половин година го е. Не е от една. От когато имаш телефона. Да. Ама как ще е? Съди. Хайде, Пайчо. Yes, навик бито. Пайчо. Да пазиш я! Кой ме уби? Кой го точи? Това е невъзможно стреля. Пак се Бигди туалет. Яд! Биго! Той се кръста с Бигди туалет. Стели! Това е уби Спайс, браво. Виждай на мар. Кой се кръста? Давай, бягай. Точни го, бе, бро! Точни го! Финал! What you machine? Щит! Няма никой да ме оттегли. Този ще се чисти. Ех, гади мръс. Убия Спайс. Къде? Ама, видя го. Айде! Добре, хора, не знам. Добре. О, първият стат дроп ерер. Добре. 10 джемчета. Вторият стат дроп Епик. Вторият стат дроп епик и 1000
PowerPoint-а. PowerPoint. Хората след малко ще свършат минути и когато не свършат няма как. И когато свършат няма как. И да, изиграхме това малко вече. И да, сега. Аре, хората да изиграем шоудаун за последен матч. Добре, искам да вдигна. Пак. Добре. Be cool. Be cool. Реди. Нищо. Добре. Това като гледам ще ми е последния матч. Хора, това, което го виждате, това е бял точка. Е просто... Да, хора, извиняйте, на просто не трябва. Hey. Whoa, whoa, whoa. Wilson, sir. Big boss. Nice piece of work. Стой да бъд. Стой да бъд. Стой в крак. Стой там. Стой там. Там. Ще излезе отдолу. Той ще излезе от ръцете. Снимайте. Уроу! Ти направо ги мажеш. Снимайте го. Това е много снимай. Видя. Ей, постък! Аз ли го убих? Да. Да. Не това да убих. Защо да не майки скарпеля? Не мога да ви. Ако ви хареса видеото, коментирайте чао за 2. Не може да коментирате, това не е видео. Хайде! Скоро и до нови срещи!